Здравейте и добре дошли! В следващите няколко минути ще се отправим заедно на едно пътешествие навътре към себе си, за да открием и активираме нашите вътрешни ресурси. Това е време само за вас. Започнете като намерите тихо и спокойно място, където никой няма да ви безпокои. Седнете или легнете удобно, така че тялото ви да бъде добре подпряно и напълно отпуснато. Уверете се, че гръбнакът ви е изправен, но без напрежение. Когато сте готови, затворете нежно очите си. Дайте си един момент, за да се установите тук и сега, в това пространство. Оставете на страна всички мисли за деня, всички планове и грижи. Просто бъдете тук. Сега насочете вниманието си към дишането. Вдишайте няколко пъти дълбоко и бавно. С всяко вдишване си представете как свежа, чиста енергия навлиза в тялото ви, изпълва ви с живот. С всяко издишване освобождавайте напрежението, стреса и всичко, което вече не ви служи. Усетете как раменете ви се отпускат, челюстта се освобождава, а мислите започват да се успокояват. Позволете на дишането си да тече естествено, без усилие. Наблюдавайте го как става все по-дълбоко, по-спокойно, по-релаксирано. С всяка глътка въздух потъвате все по-надълбоко в състояние на покой. Представете си сега, че се намирате на вашето лично, безопасно и защитено място. Това е вашето вътрешно светилище, вашето място на сила. Може да е реално място от миналото ви, където сте се чувствали сигурни и щастливи. Може би къщата на баба и дядо, любим парк или плаж от детството. А може да бъде и напълно въображаем рай, създаден само за вас. Може би е слънчева поляна, обляна в мека светлина, или тиха древна гора, където единственият звук е шумоленето на листата. Може да е топъл, пуст плаж с тюркоазена вода или пък уютна стая с пукащ огън в камината. Каквото и да изберете, знайте, че тук сте в пълна безопасност. Отделете време, за да оживите това място с всичките си сетива. Огледайте се. Какви цветове виждате? Ярки или пастелни? Какви форми и текстури забелязвате около вас? Може би гладкостта на речен камък или мекотата на тревата? Усетете земята под краката си, стабилна и подкрепяща. Почувствайте лекия ветрец или топлите слънчеви лъчи върху кожата си. Вслушайте се в звуците на вашето място. Какво чувате? Може би нежни птичи песни, плющенето на вълни, тихото бръмчене на пчели или просто успокояваща тишина. Сега вдишайте дълбоко ароматите. Усещате ли миризмата на прясна земя след дъжд, на цъфнали цветя, на солен морски въздух или може би на домашен уют? Позволете на всички тези сетивни впечатления да ви обгърнат и да задълбочат усещането ви за сигурност, защита и дълбока, пълна релаксация. Тук сте защитени, тук сте спокойни. Докато се намирате в това ваше защитено пространство, насочете вниманието си навътре към тялото си. Сканирайте го бавно, като започнете от върховете на пръстите на краката и стигнете до темето на главата. Къде усещате топлина? Къде усещате лекота или може би приятна тежест? Не е нужно да променяте нищо, просто наблюдавайте с любопитство и приемане. Позволете си да бъдете изцяло тук, в този момент, в това тяло. Сега е моментът да поканите един вътрешен ресурс, качество или сила, от която точно в този момент имате най-голяма нужда. Може би това е вътрешна сила, за да се справите с предизвикателство. Може би е спокойствие, за да утихне умът ви. Или пък самочувствие, радост, състрадание към себе си, креативност, смелост. Каквото и да е, просто го поканете. Не е нужно да го търсите усилено. То вече е във вас. Представете си този ресурс като светлина. Жива, топла, златиста светлина, която се ражда някъде дълбоко във вас, може би в сърцето ви, в слънчевия сплит или в корема. Това е вашата светлина, вашата сила. С всяко следващо вдишване, вдишвайте тази светлина по-дълбоко в себе си. Представете си как тя започва да се разпространява от своя източник. Тя изпълва гърдите ви, корема ви, преминава надолу по краката ви, чак до пръстите. Усетете как се изкачва нагоре по гърба, врата, изпълва ръцете ви до върха на пръстите. Тя достига главата ви, озарява лицето ви с мека светлина. С всяко вдишване тази светлина става все по-ярка, по-интензивна. Тя преминава през всяка клетка на вашето тяло, събужда я, зарежда я и активира вашата вътрешна сила.
Усетете как качеството, което поканихте, било то сила, спокойствие или радост, расте, става по-осезаемо, изпълва ви и ви оживява отвътре. Вие сте изпълнени с тази енергия. Сега, с всяко издишване, си представете как тази светлина започва да излъчва навън от вас. Тя не намалява, а се разширява, създавайки около вас сияен ореол, защитна мантия от светлина. Тя нежно се споделя и с пространството около вас, без да губите от своята енергия. Вие сте едновременно източникът на тази светлина и сте обгърнати от нея. Вие сте едновременно приемник и предавател. Пребивавайте няколко минути в това състояние. Просто бъдете със себе си, с вашето усещане. Наслаждавайте се на присъствието на вашия активиран ресурс. Няма нужда да правите нищо, да форсирате нищо. Просто му позволете да действа. Всичко е точно такова, каквото трябва да бъде в този момент. Усетете силата, която се събужда във вас. Усетете спокойствието, което ви обгръща. Знайте, че този ресурс е винаги на ваше разположение. Можете да се връщате към него по всяко време, когато имате нужда. Когато усетите, че е време да се върнете към ежедневието, започнете бавно да осъзнавате отново тялото си, тук и сега. Усетете опората под себе си, стола или леглото. Почувствайте въздуха върху кожата си, температурата в стаята. Вслушайте се в звуците около вас извън вашето вътрешно пространство. Започнете да движите нежно пръстите на ръцете и краката си. Разтегнете се леко, ако тялото ви има нужда от това. Поемете няколко по-дълбоки, събуждащи дъха. Когато сте напълно готови, отворете бавно очите си. Не бързайте, позволете на светлината да навлезе постепенно. Върнете се в стаята, носейки със себе си усещането за вътрешна сила, спокойствие и сигурност. Занесете това усещане със себе си в остатъка от деня. Знайте, че вашето безопасно място и вашата вътрешна сила са винаги с вас, само на един дъх разстояние. И за финал, благодарете на себе си, че отделихте това време за грижа и презареждане. Благодарете на Вселената за подкрепата, която винаги е тук за вас. Благодаря ви, че бяхте с мен в тази медитация. Надявам се да ви е донесла покой и сила. Ако ви е харесало, можете да се абонирате за канала за още подобни практики. До скоро!